Здравейте от мен, Златина Иванова и Code Fashion TV. В тази цветна атмосфера с тези красиви дами сме в очакване на поредното парти на Playboy Spring Sensation. Гледайте! Главен редактор и плейметките прописаха книги. Хайде честито! Да, мерси. Не само това, ми брой е пълен с изкуство. За първ път имаме две глави, две страни с невероятния Беловски, Станислав Беловски, страшен художник. Малко е скандална курица на вечерята на Възкресение, но е много добър. Наистина е световен български художник, който ние се радваме, че го открихме. За нас си, разбира се, той отдавна открит в чужбина. И мисля, че много ще се изкефат хората, като го... Освен пролетен, това е космически брой, така виждам. Това е брой, който разказва какво се е случило, когато Валентина Терешкова е срещнала Делю Хайдутин. Да, много е еротичен. По принцип, една от голямите проблеми пред оцеляването на човечеството е дали може да бъде възпроизведен човека в космоса. За сега гравитационни и радиационни причини пречат да има зачеване в космоса истинско. А другата голяма мистерия, имало ли е секс в космоса или не? Тероскините са опасни. Тероскините са опасни, обаче още се спори. В смисъл никой не си признава, нито американци, нито руснаци. Има един космонавт от бившото Гедари, който твърди, че е имало секс в космоса. Савицка е космонавката. Обаче на него много не мога да му се вярва. Абе, интересна тема. И много интересна. Има много за четене. Това искам да кажа. Освен много за гледане, има за много за четене. Мисля, че за първ път на курица на Playboy, поне България, има истинска туркиня от традиционно консервативно турско семейство. Не знам дали ще пусна да се пребере вкъщи тази вечер, след като излезе видят броя, но се надяваме, че ще пуснат. Денис е добър избор, има много такова фешън излъчване. Да, не е типична плеймейка. Интересно момиче, много. Значи след това парти да се готвим и за лятото, нали така? О, да, те първа започват. Ще има още две партита преди летните. Ще има Пловдив, ще има Варна. И след това вече започва Play Mate of the Year. Добре, значи преди Борнео отиваме на морето. Борнео мина, сега в Судан. Предстои има топа и революция. Не, септември отиваме в Борнео. Септември сме в Борнео, да, това е ясно. Добре, ами да отиваме тогава на Spring Sensation партито. Да. Успех на новия брой, с нетърпение ще го прочета и аз. Добре. В бекстейджа на поредното парти на Playboy се натъквам и на емблемата, така да кажем, на Playboy, Ана Мария Чернева. Здравей, как се чувстваш? Скоро ще те видим на сцената. Здравейте, знаете, че обожавам работата си, затова се чувствам перфектно, повече от перфектно даже. Нямам търпение да изляза на сцената и да се развихля. Какво ще видим днес? Spring Sensation? Spring Sensation, светли тонове, много цветя, много пролетно настроение ще внесем в шоуто, така че мисля, че ще бъде доста интересно. Добре, стискаме ви палци и така очаквам да видя доста цветна хореография, като гледам и туалетите ви. Да, много ще бъде готино, много цветно, пролетно. Пролетно настроение. Супер, благодаря ти, хубава вечер. И аз ви благодаря. Чао, чао.
Дени, здравей, радвам се отново да те видя. А, видях списанието и не ме очудва, но ти си на корицата. Честито! За първи път ли си корица на Playboy? Да, като първа подгласничка дойде и моят ред. И как премина фотосесията? Хареса ли ти? И какво е чувството да бъдеш на корица? Така, ще те виждам по доста репове, бензиностанции. Да, ами още не съм го усетила. Ще го усетя те първа, но иначе много се радвам. Много съм щастлива, много ми харесва. Фотосесията, корицата, всичко мина много добре. Работихме пак с Ивомир, както и предния път, когато се снимах за Playboy. И всичко беше много хубаво. А каква е концепцията? Ами, те са няколко различни фотосесии. Има с злато, има с едни златни синджири, както е на самата корица. Има с един много модерен цвят сега към едно зелено, само че не знам точно какво се води. Различни неща са интересни. Различно е, защото не е бело, обикновено, типично, както всички се снимат. И така, на мен ми харесва, надявам се и на всички да им хареса. Направена по арт, а и с пролетно настроение. Аз тук си харесах едно ленце. Няма да участвам в хореографията ви, но ще ми разкажеш ли и за нея? Ами, изненада е по принцип, но ето това ленце, например, ще участва в нашата хореография. Ще има едни елементи с едни чадъри и много други неща. Ето тези неща също ще влизат в хореографията. Харесва ми този бял аутфит. Вече сме в пролетно настроение. Какво да очакваме от тук на сетне от Playboy и от теб? Ами от Playboy не знам какво да очаквате, честно казано. От мен може да очаквате още изяви и тук, и на други места, както знаеш сме се виждали. И така, ще видите. Добре, успех тази вечер и да те виждаме на още красиви корици. Благодаря ти. На първо място има две глави, две страни. А освен с принцесейшън и невероятното момиче, което е корица и след малко ще го видите тук пред вас, вътре е пълно с много, много впечатляващи неща. Например, само от този мой брой може да разберете, понеже днес е 12 април, ден на световната космонавтика. Само от този брой може да разберете какво точно се е случило, когато Валентина Терешкова е срещнала Телю Хайдутин в космоса. Било е брутално казано. По принцип има голям спор, дали е възможен секс и зачеване в космоса. Сега, ако гледаме българската министърка на туризма, е възможен. Но пък космонавти да твърдат ли, че не е невъзможен. Заради радиация, гравитация и други неща, завършващи на ИА. Все едно, освен всичко останало в този брой, има нещо умопомрачително. За пръв път в историята на българското, а и световното човечество, плеймейтка пише книга. Let me take the night I love real easy, and I know that you still wanna see me. On the Sunday morning music real loud, let me love you while the moon is still out. Something in you lit up heaven. Passion in the message when you smile. Take my time.
Главният редактор на Playboy, Кирил Петров, също е до мен тази вечер. Здравейте, ще ни открехнете ли завесата, какво ще прочетем в списанието? Както винаги сме ви приготвили много интересни неща, най-различни изненади, най-различни провокации, като на прекрасните колажи на Станислав Беловски, например, които може да видите още и на самата корица. Датата, в която излиза броя, не е случайен, 12 април. Знаете, на 12 април се осъществява първия полет на човек в космоса, това е Иван Гагарин, така че този брой е нашия плейбойски поглед към космоса и човека. Естествено, засегнали сме много важна тема, като това може ли да се прави секс в космоса. Има много интересни неща, свързани с това, което очаква хората, да речем, в последния сезон на Игра на тронове. Извинете, просто господин Сираков тук ни разсейва с тези красиви дами. Да. Интересни сте, но сега си говорим, днес е така и денят на авиацията и космонавтиката също. Разказват ни за броя, интересно е. Нам колегата колко да допринесъл за нашите списания и винаги сме благодарни на това. Ама ние явно ми искахме да минем инкогнито един път. Ами привличате вниманието и трудно инкогнито. Вие сте забележителни личности. Заповядайте, заповядайте. Да има, да има, да има. И сега да продължим разговора си, който беше така прекъснат от тези звездни личности. Естествено, предложили сме ви много стойностни материали. Има няколко много любопитни разкази. Препоръчвам просто да ги прочетете, няма да издавам съдържанието им. И въобще това си едно неподправимо забавление за абсолютно всички. Не случайно пише на корицата забавление за всички, така че купете си го. Ще ви свърши чудесна работа в часовете, в които желаете да се отпуснете, да си мислите за забавления, а защо не и за интересни неща. Добре, приготвяме се за едно космическо пътуване. Именно, точно така. Благодаря ви и успех на партито тази вечер. Благодаря и аз. Пепи, здравей! Ти вече си част от семейството на Playboy. Да. Издадоха ми, че този път не само за хореография, ами си буквално почти за всичко стоиш ти и за сценография, а сега и за декорация. Затова бързам да те попитам, коя част ти беше така най-приятна? Цялостната концепция просто е един огромен букет от креативизъм. Всичко е приятно, защото те се навръзват нещата. Този път много красивото беше, че тематиката ни е Spring Sensation и някакси така пролета ти дава едно много голямо вдъхновение, поле на изява. В случая това, което допълних освен хореографията, решихме да направим допълнение декорации, които да са освен за сцената и много красиви, така да ще кажа, корони, за мен не са венци, корони на момичетата, ще ги видите по-късно. Много стана пишно, много красиво, много ефирно, много пролетно, цветя, пеперуди, една такава ефирност, лекота. Костюмите също са избирани специално за това нещо. Самите вуали, които са по момичетата като модели, допълват цялата тази ефирност на пеперудите. И всичко е една пролетна приказка. Аз знам, че си креативна личност, но все пак откъде дойде така идеята и трудно ли беше за изпълнение конкретно за декорацията? Ами аз имам доста опит в годините с това нещо. Не ми беше трудно, просто защото го мога и го правя с желание. Просто отнема време и е пипкаво, но пак казвам, удоволствието от това да видиш завършения проект, върху който си се трудил с всички малки детайли, е наистина страхотен момент. Вече опозна повече момичетата, сработвате ли се? Да, абсолютно. Все повече си влизаме в ритъма на работата. В началото и малко ми беше трудно, понеже аз работя много интензивно, но вече те предприемат, нали, така, хайде, давай да правиме. Много добре се получават нещата. Имаме и нови хореографии тази вечер. Абсолютно чисто нов е проекта. Достатъчно репетиции, така че се надявам да ви хареса.
А послушни ли са, защото едно е да така да дефилираш, друго е да танцуваш. Нали, двете неща сходни са, но не толкова. Ами аз не бих използвал думата послушни, защото това, което ми харесва е, че явно достатъчно добре успявам да ги вдъхновявам и съответно да ги стимулирам. Тоест, показвайки личен пример на подражание с моята силна енергия и желание на това да, проекта да се получи качествено, явно успявам да ги изразявам достатъчно добре, защото няма момиче, което да не се старае на макс, да не се реализира в проекта, да не се вижда, да не се припознава и да не се старае страшно много. Така че мисля, че се получава много добре. Давате силна заявка с това пролетно парти. Предполагам, че и лятното, и лятното издание ще ни изненадате. Абсолютно, но нищо няма да говоря за това сега. Просто всичко се развива много. Както виждате от предния път, само в разликата на може би месец, има много допълнени малки детайли, които според мен детайла прави цялостната концепция да изглежда толкова добре, колкото трябва да изглежда. Така е, тук ще спомня и прическата ти, която също е доста детайлна и е много готина. Благодаря ти. Добре, успех тази вечер, а и с следващите хореографии и издания на Playboy. Благодаря. Деси, здравей! Освен специален гост на Spring Sensation Party-то, днес ти представяш твоята книга. Доста съм изненадана. Как реши да напишеш книга? Поздравления! Благодаря. Стана много обмислено и просто реших да помогна на много други жени да достигнат перфектното тяло, без да им се налага да гладуват и да използват тези заучени диети, които са из интернет пространството и които нямат никакви ефекти или дълготрайни ефекти. А какво включва книгата? Включва, това не е обикновена книга за фитнес, за диети, това е автобиографична книга на моето тяло. Всъщност, разказвам последните години от времето, което е изминало, от самия конкурс, как съм качила много килограми и как успях след колко мъки да стигна до успешната формула. Много мъки е ти, така ще сплашиш читателите? Ами да, трудно е не друго. Трудно е, когато всеки ти дава идеи, да, направи тази диета, ще смъкнеш, направи това. В един момент ти пробваш тази, смъкваш, качваш двойно повече килограми. И, примерно при мен, аз се бях разочаровала от всичко, отчаяла и така в един момент реших да седна и да разуча всички храни и да направя тази книга, нали, за, в смисъл, то не е... Да, наръчник. Следствие, да. И спробвах първо върху себе си този режим и вече 2 години аз не качвам килограми, не гладувам, храня се по 4 пъти на ден и измъквам действителност това, което не ми е нужно. А всъщност това е твой личен режим, не е повлиян от други книги? Не, това си е лично мой режим. В него няма съвети на други инструктори, на други хора, които се занимават в тази сфера с диети. Сама съм съчетала всички храни и вече има хора, които го почнаха да го практикуват и има резултати, които качвам в социалните мрежи. Добре, освен че така си приела това предизвикателство да напишеш книга, как се развива живота ти, откакто участва в Playmate, липсва ли ти така конкурса? Този конкурс ми даде голям старт, въпреки че не станах първа. Хората така ме запомниха и за аудиторията аз си останах ми с Playmate за 2017. Продължих да се развивам, да работя в чужбина. Тук имам много ангажименти. През лятото успях да се почина и да започна нещо ново, като тази прекрасна книга. Супер! Някакви нови изяви да очакваме ли от теб? Значи предстои ми една фотосесия пак за наша съседка. След това нова книга, с която предполагам, че до есента ще бъде издадена. Започва да ти харесва това ампула на писател. Добре, пожелаваме ти успех и дано и други дами успеят така да отслабнат здравословно. Хубав вечер, Деси! И на вас всичко хубаво! Come on, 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 come on
shake it.